Хора, добре дошли във втора част на 99 Night in the Forest. Ето ме пак. Ето Така. също. Тук имаме някакви въглища, които ще сложа. Тук. И сложа един олеоканцер. Гошо, виж, ето тук, виж колко олеобарела намерих. Ето как ги складираме. Ой. И, ето. Така ще ще готвя малко супа, защото нямаме храна. Болница, която не е лутната. Има ли някакви агилища? Да, има такова тези столчета, медкит, пари, радио и още един медкит. И междуто ни нападат. Така, тук съм. Гошо! Идиот! Идиот! Елен идиот! Що трябва си такъв идиот? Аз съм такъв. Pick me. Лежа. Добре. Опа. Ей, 3 фара плота ни трябват. Поне 3. Къде се намираше земния байон, бе? Натам. То вече не го показва на картата. Това се обърках. Не го показва, бе. Няма как да ти е бяло. Така, се трябва да намеря Arctic Fox Pelt. Не смятам, че е много трудно. Но май ще е трудно. Оп, намерих се. Такова, аз си крафнах това. Такова там. Тая шапка на... дето да ни замръзваш най-хубавото. Не най-хубавото, това. Аз първо имам много да се парам. Ти ще ходиш ли в снежния байон някой ден? Аз вече съм, защото си крафнах така шапка,
която много е добра. С 3 Arctic Fox. Добре. Ти утре кой ще правиш? Добре. Така. Тук има скапа на алфа, която ще се замине. Аз умрях. Трябва да си... Ама аз съм навътре в снежния байом. Една дупка, виждаш ли? Аз нали ти казах? Ама, аз не знаех, че ще ме удари гръмте. Не може просто да прибягаш бързо, ама вземеш и бегаш. Давай, мечките са навътре в пещерата, давай. Твой е шансът сега. Давай. Вземи ме бързо, вземи ме. Не можах да взема. О, трябва да връщам към бързо, защото ще умра. Айде, аз умрях от ступ. Ами хора, благодаря, че не гледахте. Това беше втора част. А пишете дали искате още видеа на 99 Nights in the Forest. Чакай, какво стана? Оцеля ли? Да. Оцеля? Окей, явно не приключва тук епизода. Утре това ще го скажа, бе. Окей. Тези дълги ноти да не минат разпъща. Добре. Ой, не. Мазна да се разбирам с Да ма вземеш! Да ма вземеш в сака, бе, тъп! О, любопрен. Брато, трябва да вземеш в сака. Не му давай да взема. Как не може да вземеш тая? Просто цъкаш два бутона и... Why? Всички ми ревайте и втората форма. Просто цъкаш на мене и трябва да имаш бутонче такова. Изважда си сака и цъкаш да ма вземеш. О, боже го. Може, най-сетне. Ка? Айде, ревайвай, ма. Най-накрая. Аз ще сготвя супа. Те не нападат. Ма Гоша, защо не сложи фара на потовете отделно? Така много...
Гошо, не сме спасили второто дете. А пък виж колко неща имаме. Ще го спасяваш. О, кой ме стреля, бе? Айде, престрапа. Айде. Не, брат, умни са. Ауч. О, мага! То сме преклещи за малко, ще да умра. Тя събирам койновете, защото, нали, за декорации. Така. Опа, мъртва, че не ми слава. Към. Трейдъра е тука и мисля да отивам. Той има много стока, така че... Има някакво готино цветенце, което ми изглежда готино и ще го взема. О, това е готино. Това и... Окей, аз напазарувах. Аз съм готов с пазара. Да видим. Готини са. Не са лоши. Имаме и такова цветенце, което може да сложим някъде ето тук. Примерно. Ей, сега може би. Това мога ли да го сложа тук? И така. Много готино стана. И така. Супер! Много кюти! Но, уи. Кюти нига. На мен не ми трябва да лутвам съндък, защото аз вече имам всичко хубаво в играта. И какво имаш? Vibration, имаш ли? Vibration. Чакай. Dapat ka doon kumain. Come. Така, хора, мислям на следващия ден, който след 30 секунди, да ходим за детенцето номер 2. Ние сме на почти 30-тия ден и сме заживели
тортулете, които... Някакъв заек. Така, Гошо, запасявай се с супички. Има и си супичка за изпът. Имам три. Добре. Те съм слади. Тази чиква да слади. Мушро... Добре. Хайде, чакай, сега отивам да видя къде е излезло. Отбелязал го на компаса, идвай. Ето на тук е. То на картата е такова не отбелязано. Ето го. Хук, Обаче аз нямам патрони на нито едно. О, това е лошо. Аз ще използвам един лайфхак. Не мога. Ай, това беше. Не работи. Ами хора, това беше. Благодаря, че гледахте. Ако искате още видеа, ако искате видеа на 99 Nine the Forest, пишете в коментарите. Айде да каже, айде чао!